Колко често и как да проверяваме маслото на колата? Добре е да се проверява веднъж месечно или около 1000 км, също преди дълго пътуване. Избери равна повърхност и изключи двигателя. Изчакай 5 до 10 минути, за да се стече маслото в картера. Намери щека за измерване на маслото, обикновенно се намира в близост до двигателя и има жълта или оранжева дръжка. Извади и почисти щеката. Използвай чиста кърпа или хартиена салфетка, за да почистиш изцяло щеката. Постави щеката до край обратно, извади я и провери нивото на маслото. Маслото трябва да е между минималната и максималната маркировка. Провери цвета и консистенцията. Чисто и кехлибарено масло. Добро състояние. Тъмно и гъсто масло може да е време за смяна. Светлокафяво и пенесто масло възможно е да има охлаждаща течност в маслото. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. Напиши в коментарите за какво искаш да е следващото видео. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай.